И здравейте хора, аз съм АБГ, ще играем на Roblox. Ще играем на GTA. Празниците са време за забавление и заслужени подаръци. А желанието да направим добро за другия отново ни свързва. Няма да се скакам мой приятел, защото нещо не издигат. Така. Чакай, че майче ми кръс. Кръсна ли това? Гръбни отстъпка до 20 лева в Kaufland. Сканирай Kaufland карта и активирай купони за отстъпка от следваща сметка. Отстъпките се активират на определени стойности, а тази седмица вземи винешки гърди за 8,99 за килограм, маслиново масло Коста Доро за 15,99 и вафла морени паста за 55 стотинки. А сега сканирай точки, активирай купони и пазарувай продукти Philips с отстъпка. Kaufland. Магията на лятото с 300 и най-грандиозният концерт на Coca-Cola Energy Tour 2023. Гледай най-доброто от финала в София на 29 декември в 22 часа по-нова. Както аз наричам първо иначе винаги поздравява. Щом се прибере вкъщи и се превръща в кръвожаден завоевател на светове. Просто има лаптоп Lenovo. Неговият процесор издържа на мисиите. Новите светове са кристално ясно с мощната му видеокарта. А с 1 терабайт памет има място и за шутери, и за състезания в западен Airline. И старт! Геймърски лаптоп Lenovo IdeaPad Gaming 3 с 16 гигабайт RAM и ярък екран. Сега на супер цени и на изплащане на 10 безлихвени вноски. Весели празници с Технополис. Не мислех, че се нуждае от свирка, докато не видях колко лесно събира космите след като изсуши мазъците. Вау! Събира и неговите косми. Да! И всичко става за миг. Виж това! А за праха? Обичам моята четка за прах. Тя улавя и задържа праха без да мести нищо. Впечатляващо, нали? Така лесно. Заслужава си. Някой на пак има... Твоето бебе ти се доверява напълно още от първите си дни. Затова се довери на пелените, препоръчани от педиатрите. Новите Pampers Premium Care имат хиляди микропори, които мигновено впиват влагата, така че кожата може да диша. Довери се на нашите номер 1 пелени за супер изряване вид кожа. Нови Pampers Premium Care. Аз не съм нещо. Поканиш гости, вземеш крабовска луканка, режеш и режеш, и режеш, и режеш, и режеш. Искам само да видя. 40 грама повече на същата цена. Карловска луканка Ами! и можеш. Само не забравяй да се мажеш. И ти може да намашеш. Запиши се до 22 декември и може да спечелиш екскурзия за дома до Малдивите. Изи кредит. Добри заеми, добри приятели. Мечтите не познават граници. Споделяй ги смело, защото имаш неограничени минути и мегабайти с план Unlimited от А1. Дай криле на желанията си и виж колко далеч можеш да стигнеш. Всичко е възможно, когато ни свързва доброто. И план Unlimited от А1 с 50% отстъпка за първата година. И нов 5G смартфон Xiaomi на супер цена в комплект с смарт гривна. Присъедини се към най-бързата мобилна мрежа в България. Само поискай А1. 100% кешбек на ebet.com. Охо, 100% кешбек на ebet.com. Правилно, 100% кешбек на ebet.com. Отговорна игра. Тази годишнина не сте като останалите. Няма почивки, няма ресторанти. Ще печете. Мисля, че се чува се. Ще чисти после. Добре, че имате Добре, пръвокачка това. от Roomba Combo i8. Като чисто следите, още дават се пече. С функцията за сухо и мокро почистване и управление. Той през дори е мобилното настрелно. приложение. Няма нужда да отваряш очи от любимия. Чист шедьовър. Пръвокачка робот iRobot Roomba Combo i8 с функция за ръчни, когато изказа, препоръчан график и автоматично изтегляне на подобрение. Сега на супер цена и на изплащане на 10 безлихвени вноски. Весела Коледа с Технополис. Обичаш Коледа, получаваш Коледа. Лазаня. Лазаня. 99 за килограм. Сирена Елена за 6,99. Краве масло Deutsche Marken Butter за 3,79. И точени горива Мирия за 2,79. Kaufland. Хубава седмица. Хавай 5-0 тази вечер. 22. Нова.
Ако не убия някой на Добър вечер. 3, Днес много низини и Две, видимостта беше намалена. 1, В Кюстендил и Благоевград пък температурите почти през целия ден останаха с отрицателни стойности, докато на връха Рожен измериха цели 10 градуса. Температурни инверсии станаха причина и за повишени нива на фини частици в повечето големи градове у нас. Да. Утре, когато всъщност е последния есенен ден в Европейския съюз, така че това беше преди новата политическа ера. Така е, много неща се промениха от тогава. Затова първо бих искал да чуя мнението ви. Приемате ли правенето на промени в основния закон от обикновено Народно събрание, което да речем не разполага с цялото време, което има Велико? Може би няма и настройката на депутатите, които се избират във втория случай само за написване на промените. Великото Народно събрание на заседанието за около година и половина приключихме цялата работа. Подготвихме текста, приехме го, така че той не е заседавало дълго време. Това, което в момента мисля, че трябва да бъде откроено на първо място е, че приемането на поправките в Конституцията показва, че ние наистина имаме конституционно мнозинство в този парламент, което беше подлагано. Другото изключително положително обстоятелство е, че освен, че имаме конституционно мнозинство, това конституционно мнозинство в момента управлява външната политика и отбраната на България. И аз смятам, че и външната политика и отбраната са в едни много добри парламентарни, разбира се, и правителствени ръце. Добре, но говорим за Конституцията. Ако ние се колебаехме и се натушихме. Така е, други времена бяха. За Конституцията... Бих искал да разбера от вас, намирате ли промените в основния ни закон, свързани най-общо казано с работата на съдебната власт, с някои правомощия на държавния глава и някои промени в работата на депутати и за министри за значими? Тоест, без такива промени не би могло да има по-добро правораздаване в страната и по-добро функциониране на държавата. Намирате ли ги за такива, за значими? Трудно ми е да кажа дали са значими сега, в момента в който те са приети. Бих могъл да кажа дали те са значими, ако техните резултати са значими. Защото това, което е най-важното в една демокрация е не толкова как изглежда закон, а как законът се прилага. Смятам, че ние в България имаме изключителен дефицит на правоприлагане, а дали новата конституция ще даде, ще гарантира това правоприлагане, аз не мога да кажа още. Ще ви дам някакъв съвсем елементарен пример, който очевиден за всеки един от нас. Вземете Цариградско шосе в София, по което през лятото и пролетта редовно има мотоциклетисти, които се движат с 120 км в час, което е категорично против всички закони на страната. И ми кажете, пречеше ли старата конституция на тези мотоциклетисти да бъдат възпрени, да не правят това, което те правят? Или тогава... Така че, ако ние не правоприлагаме, колкото и да изменяме законите, това е безсмислено. Един закон, който не се прилага, няма никакъв смисъл да се изменя. Съвсем не искам да бъда в никакъв случай черногледец. Разбрах ви. Но коя е голямата следваща стъпка? Голямата следваща стъпка е това, което група от 12 неправителствени организации предложи на българския парламент. И аз съм изключително удовлетворен от това, че парламентарната група на ДПС беше тази, която каза, че ще приеме тези поправки и аз че то ще се случи. Ние предложихме едни много конкретни поправки, които да заковат Конституцията към новите реалности, не към 90-та година членството на Варшавския договор, а към 2023 година или 2024, когато ние сме категоричен член на НАТО и категоричен член на Европейския съюз и това трябва да бъде надлежно записано в Конституцията. Имаме конкретните текстове, имаме конкретната политическа воля, имаме конкретната опаковка на това, което предлагаме като политики, имаме го като текстове. Така че аз бих бил истински удовлетворен, ако видя до година нова поправка в Конституцията, свързана с членството ни в НАТО и в Европейския съюз. Разбрах за правоприлагането. Отговорете ми накратко. Смятате ли, че е добра идея министри и депутати да имат двойно гражданство в България, защото проблемът там е с лоялността. На коя държава би бил по-лоялен? Добре ли е за България тази промяна?
Ами от една страна има нещо Има положително един в това, че такъв се шах. разтваря ветрилото на възможностите за българи, които живеят и другаде, но нека да бъда адвокат на дявола в случая и да кажа, ами представете си, че човека с двойното гражданство и във второ гражданство, това на Северна Корея, на Иран, на Беларус, на Русия, на Китай и така нататък. Цялата тази възможност, която в момента атакува демокрацията в света, защо ни е на нас да си я вкарваме в българския парламент и българското правителство? Тя няма да има лоялността към нашите западни ценности. Хубаво, като ще отваряме двойното гражданство, нека да кажем членове на Европейския съюз, членове на НАТО, точка. Разбрах ви. Или, което може да се добави към това, или към това може да се добави, или по двустранен договор с трета държава. Няма нищо лошо в това да има човека южнокорейско гражданство, австралийско гражданство, но това би могло да бъде предмет на двустранен договор между България и съответната държава. Благодаря ви, Соломон Паси, бивш външен министър на страната. Какво ще реши Конституционния съд? Би било любопитно, ще го проследим. Да видим само кога ще бъде това. Нека вечер на всички. До утре. Ама още една минута оставам. Така. Айде. Сега. Умре. Чак. Една вечеря трябва да бъде фантазия. Очаквам да бъде по-духовна вечер, си представям. Също не е лошо да бъде и традиция. Аз казах, че царицата на вечерта тази вечер Абонирайте е се така и нареченото жилаво банично тесто.